Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 онлайн. Предстои ви да видите три интересни състезания, а ако искате още не забравяйте да струшите лайк бутона. Също така за хората, които не знаят, вече имаме промокод в Ardes, така че ако се нуждаете от някакви компютърни компоненти, може да ги закупите от техният сайт с промокода PACTA за 3% отстъпка, а линк към сайта им ще сложа долу в описанието. И нещо изключително важно преди да започнем, утре от 20.00 съм на живо в Twitch, също така линк към него ще може да открите долу в описанието, играта която ще цъкаме е GTA. А сега приятно гледане! Олеле, тука ще има тежко завъртане сега. Всъщност не трябваше да бъде толкова тежко. Окей, мръсна катастрофа с крадеца. Благодаря ти, крадец. Какво се случва сега? Завойче. Окей. Набрахме скорост вече. Оу. Така. Още една позиция напред. Айде от тук сега. Айде още една позиция. Този безкрайен тунел. Окей, това тук е изи. Изи. Ого, това е point to point, супер. Сега на къде? Окей. Мръсна газ. Кой ме настигна? Кой е това крадец? Ах ти! Преди ме плъсна. Ще се завъртиш ли, а? А? Хубаво ще се завърти. Нямам думи. Нямам думи за крадеца. О, боже. Направи един мупинг и накрая не сте оцели в тунела, но успя да го оцели. О, найс. Върти се още другия път. Всякво... А, добре, на тук сме. Кой е пред мен? Джокера и Джо. Ей... Май няма да имам време да ги настигна. Ще се постарая, де. Олеле, тук малък фейл обаче направих. Твърде бавно се завъртях, дям нищо. Четвъртата позиция е добре. Ивайло е зад мен обаче. Финиш е тука. Еми. Джиджи! What? Защо? Откъде? Къде ме спал на мен, бе? Лад има бъгнати спаунове. Алекс чу го спауна бъгнато, мене ме добре горе да спауна. Кво стана би има някакъв флаг стана? Не. Оле. Твърде бързо. Уха! Какво се случи бе? Заря! Нова година! Айде! Мръсна газ! Айде! Тука монстъра замина! Много тежко! Уу!
Опа! Ей, ей, това беше лошо. Това беше лошо. Тука стана гадна катастрофа заради мен. Дем. Много лошо скочих. Нищо да е. Ще го оправим. Мръсна газ надолу. Алекс, чо? Алекс, чо? Пази се! Хоп! Промуших се от тук. Айде, бай! Не, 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 не! А така. Крадеца пред мен. Олеле. Хи-хи-хи-хи. Опс. Две обиколки, това чудо, доста дългичко. Оле-ле. Този път ще си приземим прекрасно. Ай! Мога ли да избегна тази гума? О-хо-хо! Минавам отдолу. Мръсна газ. Тук някой се ударил. Абей, къш! Не! Не, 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 обърни, обърни! Ай! Кегуа! Леле, шиба на Кегуа! Късмет. Чакайте, тук сега трябва да внимавам, защото преди е и тук фелнах. Окей, сега е супер. Който и крадеца. Мале, тук ако се ударим във въздуха... Ако се ударим... Айде бе, Ивайло, удари се някъде.
Ай, тук сега трябва да ми върже. А така! Ивайло е пред мен! Ела тука, моето момче! Ще изям! Още малко имаме. Леле, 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 тука коли падат. Какво се случва? Не, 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 не си го и помисляй, колички, не си го и помисляй. Ох, помислих си го, демит, бързо, бързо, обърни се, не, крадец! Ах ти гад мръсна! Пак ли скочих криво? Леле, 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 леле! Добре, все пак се задържах. Това беше много опасно. Я да минем сега от тук. Ей, я го виж тоя. Къде ще финишира? Не! Ах ти! А, мерси! А! Добре, трети съм! Сега на цирк ли отиваме? Леле... Без да се бутаме, а тука вече правят... Чакай! Оле-ле, кой ще мине през кеглите, кой ще мине отгоре? Айде от тука! Ле-ле! Клоунска атака! У! Легнал полицай! Айде този път я ще мина отсам. Оу. Добре. Добре, че имах и късмет. Как ме минавате, бе? Чойте ли? Плеер лефт. Вуд, мерси за буста, давай още, давай. Не, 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 не. Дени! Дай бустове! Айде, луд ти си! А така! Наваксваме! Оле-ле, това е пълна лудост! Ле-ле, какво стана тука, бе? Не! Ще завърша трети! Това беше кул. Беше доста напечено през цялото време, но завършихме горе-долу добре. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар. И да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!